Така, следващия човек, който ще поканиме, съвсем смело бих искал да кажа, че е човекът, аз да се асоциирам с стартъп. Неговата лекция в Пловдив през 2010 година беше първата лекция на стартъп, която аз бях гледал лично. Така че просто иска да си споделя. Нека поканим Христо Попов. Започваме. Не. Подготвихме ли тези клипчета? Аз искам първо да ви питам, има ли някой, който се замисля да става предприемач тук, да знаем въобще за какво да говорим? А има ли някой, който категорично тази опция не му стои в главата? Мисли, че това е алабала? Имаш ли един човек, който дигне ръката? Ами? Защо така мислиш? Сигурно. Аз имах един шеф, който ми беше казал, че ако дойде момент, в който почна да хода много да изнасям лекции или да давам интервюта, много съм ме закъсал. Нещата върват на зле. И в общи линии аз мисля, че е прав. Мисля, че нашата работа на предприемачите не е да приказваме да вършим някакви неща. Обаче аз имам много силно мое вътрешно разбиране, защо съм тук при вас. И що с огромен кеф говоря пред хора като вас на тема предприемачество. Аз имам 3 дъщери. И си мисля, че бъдещето на моите деца зависи от вас. Много скоро те ще трябва да се зададат един много важен въпрос. Да остана ли аз тук в тази държава или не? И в случай, че отговор е да остана, който, ако трябва да бъде честен, е по-малко вероятен, следващия въпрос е какво да правя тук и как се чувствам. Ами това в 99% според мен зависи от това какво хора като вас ще направят следващите 5-10 години. И аз ще се опитам да ви обясня защо мисля така. Ще ви дам един пример за това как работи мозъка на предприемача. Аз много често ходя на фитнес. В общи линии всеки ден ходя на фитнес. И преди известно време в банята във фитнеса душа срещу мен беше развален. Какво беше развален? Това отгоре, което тече, беше наклонено на една страна. И аз гледах хората как реагират. Влезна едно момче, пусна душа, видя, че не работи и се премести в съседната кабинка. Влезна второ момче, пусна и той душа, видя, че не работи и се премести в съседната кабинка. Най-накрая влезна един младеж, който пусна душа, той пак не работеше. Той само си дигна ръката, изправи това нещо, душа проработи и той остана там. Това е мозъка на предприемача. И това не се учи. Това не се учи. Това или го имаш, или си роден с него, или го нямаш. Това е когато видиш някакъв проблем, нещо, което не ти върши работа на тебе, да видиш някаква възможност. И ако четете книги, тонове са изписани на това, едни хубави думи, едни хубави презентации, но истината е, че това трябва да го носиш вътре в себе си. Точно от това, според мен, има нужда нашата държава в момента. Точно от такъв подход, точно от такова мислене. И това е точно обратното на начина, по който политиците мислят. Ако един политик изпадне в такава среда, той първо ще види какво ще направи опозицията, за да направи той обратното. Ако един човек, който управлява голяма корпоративна структура, изпадне в такава среда, той ще създаде комитет и ще направи риск асесмент, за да може след известно време комитетът да излезе с предложение каква да е стратегията на това да се оправи душа. Нито едното е грешно, нито другото. Просто се опитвам да ви обясня каква е разликата между начина, по който работи мозъка на предприемача. И сигурно знаете класическата история, когато един производител на обувки изпратил 2 свои служители в Африка да направят проучване и да кажат, в тази държава има ли хляб за нас, да изнасяме обувки или не, в този континент. Върнали се и двамата, един е бил увесил нос и казал: ужас, няма смисъл да си губим времето. В Африка никой не носи обувки.
Другия се върнал с една педия по-висока. И казал, Африка е местото за нас. Там има огромен пазар. Там все още никой не носи обувки. Това е разликата в мисленето. И аз това, което говорих с вашите тук приятели от стартап, ще говоря много малко време, за да ни остане повече време за въпроси и отговори. Да се опитам да ви отговоря на неща, които ви вълнуват, а не това, което аз си мисля, че е важно. Аз ще се спра само на 3 неща. Първото е, че да си предприемач трябва да си луд. Второ, че България е едно от най-трудните места, според мен, в света да бъдеш предприемач. И трето, ще ви кажа, кое според мен е най-хубавата работа на света. От моята камбанария. Що мисля, че за да си предприемач трябва да си луд? За да си предприемач трябва да можеш да смяташ. Защото в крайна краища става въпрос за пари. За да можеш да смяташ, трябва да разбираш от цифри. Ама ти, ако гледаш цифрите както трябва, никога няма да се хванеш предприемачество. По-голяма вероятност има да се самоубиеш в нищета, отколкото да направиш 1 милиард. Това е статистиката. От 10 бизнеса, 3 оживяват 3 години. От тези, които оживеят 3 години, един оживява повече от 5. За да повярваш, че трябва да тръгнеш срещу шанс 0,3%, наистина трябва да не си пред. Кое е обаче това, което трябва да преодолее тая първоначална лудост? Трябва да имаш много голямо его. И затова, ако трябва да бъдем честни, истинските предприемачи не са готини хора. Стив Джобс не е бил хубав човек. Бил Гейтс не е бил готин човек. Това са хора, които много се обичат себе си. И ако ти не обичаш себе си, няма шанс да преодолееш тая лудост. Ти толкова трябва да обичаш себе си, че като видиш една идея, трябва да кажеш, първо тази идея е супер, второ аз съм човека. Защото всички около тебе в хор, 90% от хората около тебе ще казват, не се захващате с тази работа. Ако то можеше да стане, някой ще да го направи до сега. Баш ти ли? И Зора не свършва до тук. Ти ще се напънеш, първоначалният ентусиазъм ще ти даде някакви сили, ще скочиш в трапа и след това реалността ще почне да удря с бухалката по главата. И няма опит в този сценарий. Значи опита, според мен, е надценен. Точно когато си мислим, че знаем отговорите, той живота сменя въпросите. Точно когато си мислим, че всичко сме научили, тези въпроси се сменят. И това его ти е най-важната опора през целият ти път като предприемач. И ако някой мен ме пита какво е най-важното за предприемача, да не губи самочувствието. Изгубиш ли самочувствието си, мъртвец. И не е въпрос дали си изгубил пари или не. Не е въпрос дали стратегията ти е правилна или не. Дори не е толкова важно дали екипа около теб е готин или не. Най-важното е самочувствието. И затова комбинацията от тези две умения е някаква лудост и изключителна вяра в собствените си възможности, за мен са ключа за бараката да си предприемач. И предполагам, че вие четете за известни личности и предприемачи. Замислете се, замислете се един Стив Джобс какво е направил. Гонят го от собствената му фирма, той след това отива, слага на една маса всички продукти, които фирмата прави, замахва с ръце, маха ги и оставя 3 продукта. Представете си колко трябва този човек да си вярва в себе си. Това са нещата, които според мен са необходими за един предприемач. Защо мисля, че България е най-трудното место за правене на бизнес? Ние имаме жестока демография. Значи трябва да си заравяме главите като щрауси в пясъка, за да не видим, че това, което се изправя срещу нас като демография е смърт. Първите 3 месеца на тази година са родени 12 000 бебета в България. 1986 са родени 65 000. 65 000 срещу 12.
колко бебета се раждат в една държава, един от най-силните показатели за self-confidence на консуматорите. Ние се стапяме като нация, изчезваме. Ние сме най-старата нация на света, 44 години средна възраст, най-възрастната нация на света. Ние сме най-бързо изчезващата нация на света, с 4% намаляваме на година. Тези показатели са смърт. Не само това, ако се заровим още навътре, то става още по-страшно. От 7 милиона в момента 2 милиона пенсионери. 1 милион цигани, които не работят. 400 хиляди деца, които не работят и студенти. 300 хиляди безработни. Какво става накрая? 300-350 хиляди човека трябва да изкарат цялата държава. Те трябва толкова да печелят и да са толкова честни, че си плащат данъци, че тези пари да стигнат на всички останали. Не сещате това какъв абсурд е. Това ми е първият дер тук в България. Това прави пазара много малък. И моят съвет към всеки от вас, който се замисли, много внимавайте в кой сегмент от пазара тръгвате. Инстинктивната реакция, ние ще правим нещо, което има възможност да го изнасяме, за да не се ограничаваме в българския пазар. Софтуеристите, това им е мечтата. Правят компютърни игри, целият свят е в краката им. Тук обаче стигаме до втория проблем, според мен свързан с България. Нашата изключително ниска продуктивност. Почти не е възможно да правиш някакъв бизнес и да не си зависим от средата около теб. Ефективността на това, което ти правиш, поне в 50%, ама минимум в 50%, зависи от ефективността на твоите сервис провайдери. Или ще трябва хостинг, или ще трябва рекламна агенция, или ще трябва печатница, или ще трябва HR фирма. И ако тези фирми не функционират на световно, европейско, професионално ниво, това е като воденичен камък, то се отразява и на твой бизнес. Има една приказка, че човек с времето става средностатистическото на 5 човека, с които най-често общува. То е също и за бизнеса. Значи ти малко или много ставаш, твоята ефективност се изравнява с ефективността на фирмите, с които работиш. Тук имаме сериозен проблем. Тук имаме сериозен проблем, защото сме много бавни, много непродуктивни и тези неща ни забавят. Това прави изключително трудно да създадем продукт, който да е конкурентен извън България. На трето место думичката България в чужбина. Няма какво да го крием. В момента България е мръсна дума. 2006-2007 не беше така. Тогава с който инвеститор говоря, като каже България и Румъния, много интересно. Сега с който инвеститор говорим, като кажем България и Румъния, not interested. И това са действителности, с които ще трябва да се сблъскате. И вие трябва да сте наясно с тях. И Саша беше абсолютно права, за да постигнеш същата кариера като англичанин, трябва да си 2 пъти по-добър от него. Защото тръгваш с 2 обиколки назад. И трябва да сте наясно с това нещо. И това е факт. И няма смисъл да се крием от него. Просто трябва да го анализираме и да видим как може да го използваме. И последното нещо от тая черна картинка, за която искам да ви кажа, са хората. Организационната култура и дисциплина в България е много назад. И когато стартирате един бизнес, едно от нещата, които трябва да сте наясно, е как ще се разпределя вашето време. В България аз отделям много повече време, много по-голяма част от моето време отива за управление на хора, отколкото когато съм работил в Англия или в Хонг-Конг. И това е продиктувано от тази липса на организационни и оперативни умения, в сравнение с развития свят. И просто когато стартирате, един от факторите, който много ви бави, една от трудностите, които дори не предполагаме, че изникнат точно тази. И това време трябва да се бюджетира. То е окей, просто трябва да сме наясно
Трябва да сме наясно, че е така. На този фон, който ви обрисувах, според мен има и плюсове на това да сте тук. Един от огромните плюсове е, че конкурентността е много малка. Почти във всяка индустрия, която погледнете, има мегдан за развитие. И тук моят съвет е: мислете, опитайте се визията, която имате, да е голяма. Няма такова нещо като глупава визия. Колкото по-голяма, по-хубаво. Има една японска поговорка, която често е казвам на такива срещи: кое ражда енергията в хората? Има един термин creative tension. И японците казват, че енергията в хората се ражда от един ластик, който ние държим в двете си ръце. Едната ни ръка е това, което си мислим, че сме в момента. Втората ни ръка е това, което искаме да станем. Колкото е по-голямо разстоянието между тези две ръце, толкова повече ластика е по-опънат. Колкото повече ластика е по-опънат, ние имаме повече енергия. И затова японците казват, че няма мързелив амбициозен човек. Те дори думата им за амбиция и за енергия е най-съща. Затова опитайте се да опънете този ластик колкото се може повече. Аз ще ви дам примери такива хиляди. Основателя на Sony, който е бил един обикновен малък инженер в един малък град в Япония, в гаража си е написал, че той иска да промени представата на света за японската електроника. Само се опитайте да влезнете в главата на този човек. Обикновен инженер в малко градче в Япония. Това е все едно да си един студент, който живее в една малка квартира в Благоевград, който всеки ден се бори с един куп битовизми, който в главата си обаче да повярва, че ще създаде софтуер, който ще промени света. И този човек го е вярвал, това нещо, че го направи. Той искрено го е вярвал. Там според мен е ключа за бараката. Дали ще може нещо главите или главите ни, и моята включително, да роди, което да е толкова секси, в което толкова силно да повярваме, че да излезнем от този битовизъм. И там е според мен едно от майсторлъците на предприемачи, че ти имаш много трудната роля хем да танцуваш на сцената и да си ей до тука в оперативни проблеми, хем да се качваш на балкона и да гледаш какво става. Това за мен е най-важното умение на един мениджър. Да можеш да си и долу, да можеш и да анализираш, да можеш да видиш гората за дърветата. А гората, голямата картинка е много важна. Голямата картинка определя кои неща да правим. И много хора потъват, загиват, губят визията, когато се задръстат в оперативна работа. Другия ми съвет тук за оперативната среда в България е да започнете много малки. Моят опит показва, че няма нищо по-лошо за един стартап от това да имаш много пари. Мисленето на предприемача, той трябва да е много стиснат, той трябва да е много бърз. Той трябва да цени всяка стотинка. Този бизнес, който сега правя, ние го стартирахме с доста пари. Big mistake. Изпукахме ги, направихме един куп грешки и сега имаме проблеми. Колкото по-малко пари има един предприемач, когато тръгва, според мен толкова по-добре. И правилото всички го знаете. Фалирай бързо и ефтино. Ако имаш много пари, ти ще фалираш бавно и скъпо. И аз лично вярвам, че няма такова нещо. Много хора се крият зад оправданието: и аз ако имах пари, да виж какво щях да направя. Само да имах 1 милион. И щях да направя чудеса. Ала баба. Нищо нямаше да направи. И аз лично съм абсолютно убеден, че няма такова нещо като празни джобове. Има само празни глави и празни сърца. Няма такова нещо като празни джобове. С колкото по-малко пари стартираш, толкова по-добре. Защото тогава
ще можеш по-евтино да тестваш идеята дали работи или не. 98% от първоначалните планове на предприемачите се променят. 98%. Тоест само 2% от тези, които успеят, се задържат на първоначалния си план. И това е последният съвет, който бих искал да ви кажа, ако тръгнете да стартирате. Бъдете готови с факта, че първоначалният план няма да сработи. И имайте готовност за план Б. И готовността за план Б е повече емоционална. Защото ти като направиш един план, като се влюбиш в него, като не можеш да заспиш от мерак, че това е твой план, и като видиш, че той не сработва, ако си приел идеята, че това е нормално, ако си приел идеята, че ако мръднеш посоката that's okay, нямаш проблем. Емоционален проблем. Защото тогава не се разделяш с първата си любов. Тогава си продължаваш, просто преместваш репера. И затова психологически сме готови за план Б е толкова важно. И последното нещо, което искам да ви кажа, за мен предприемачеството е най-хубавата работа на света. Най-хубавата работа на света. Аз не се сещам друг занаят и друга професия, която да комбинира в себе си толкова много неща и толкова много умения. Работа с хора, създаване на продукти, цифри, иновации, маркетинг, психология, всичко каквото може да се сетите, го има в работа на един предприемач. И най-хубавото, че имаш шанса да оставиш следа след себе си. Има една притча, която искам да ви я кажа, която може би я знаете. Един баща и син стояли на една дюна на морето. И гледали по пясъка, вървяли двама човека. Един е носил на гърба си един огромен кръст. И детето питал: тати, този човек може ли да го хвърли този кръст? Он казал: може, естествено. Той казал: защо не го хвърля тогава? Защо си прави живота толкова труден? И той му казал: тати, я погледни следите на двамата човека в пясъка. Я виж този човек, който не носи кръста, и този човек, който носи кръста, кой оставя по-дълбоки следи. Това е хубавото на предприемаческата работа. И затова си струва този зверски напън, защото имаш шанса. Не ще оставиш, имаш шанса да оставиш следи в пясъка. И аз преди да се захвана с тази работа, бех в корпоративния свят. Последната ми работа бех General Manager на Shell в Тайван и Хонг-Конг. 3 милиарда оборот. Бех голямата работа. 1 милион заплата, движих се с корпоративния самолет, пътувах само първа класа, най-хубавите стаи в хотела. В един момент се усетих, че аз имам само газ и спирачка. Аз нямам кормило. Когато стигнеш в един етап на развитие в корпоративния свят, малко по малко, твоето кормило, движението му става все по-малко. Все по-малко, все по-малко, все по-малко, все по-малко. Защото се качваш на големия кораб. Голямата корпорация е един голям кораб. Предприемачеството е една малка спортна кола, която 99% дори тръгва без да има път пред себе си. Всеки трябва да си даде отговор за себе си, кой от тези два пъти му харесва повече. И градацията е, тук са политиците, които в моята ценностна система ги нареждам наравно с проститутките и драг дилърите и хората, които продават наркотици. Тук са предприемачите, които са тези лудите хора, за които ви говоря. Работата в голямата корпорация е по средата. И всеки човек трябва да анализира много внимателно себе си. Защото прекараш ли повече от 7-8 години в голяма корпорация, живота така ще се ослади, той така ще полира предприемаческото мислене, че вече не можеш да оживееш само във външния свят. И аз, когато се махнах от Shell, 3 милиарда оборот, взех една дистрибуторска фирма, която правеше 50 000
оборот. И аз си мислех, фасулска работа. Година и половина по-късно фалирахме. Година и половина по-късно фалирахме по една единствена причина. Причината бях аз. Абсолютно се изложихме като кифладжи. Аз се изложих като кифладжи. И това е наследството от мисленето на голямата корпорация, защото законите на предприемача те са други. Мисленето му е друго. Правилата, по които играе, са други. И като казах закон, се сетих в една приказка какво бил закона. Законът бил една бариера, змиите минават под него, лъвовете го прескачат, а овцете стоят и чакат. Искам да ви кажа последното нещо и свършвам, за да имаме време за въпроси. Много хора казват, ако не успея, естествено, че ще дъните много пъти, но за мен поне най-големият неуспех е да не се опиташ. И най-голямата красота на вашата възраст е, че имате 40 години пред себе си да правите грешки. И пак имате време да ги коригирате. Ще ви кажа накрая една притча за едно гнездо за орлета, където орлицата снесла 4 яйца за орлета. Едното яйце обаче се търкулнало и паднало. И по склона стигнало в един кокошарник. И орлето се излюпило при кокошките. Станало малко орле и гледа неговите братя, орлите летят в небето. И попитало майка си: мама, мога ли аз да лета? Тя му казва: чакай, как ще летиш? Ти си кокошка. Ти не можеш да летиш. На следващия ден пак видяло орлите и питало братята си: мога ли аз да летя като тях? Те му казали: не, ти си кокошка. И така то никога не полетяло. Моята поука към вас от тази притча и това, което искам да ви кажа последно, ако сте родени орлета, не слушайте кокошките. Ще го пусна така. Преди да свърши, искам да ви пусна 2 клипчета. По 30 секунди. 2 неща, които за мен са... Първото е това. And it's totally true. And the reason is because it's so hard that if you... People say you have to have a lot of passion for what you're doing, and it's totally true. And the reason is because it's so hard that if you don't, any rational person would give up. It's really hard, and you have to do it over a sustained period of time. So if you don't love it, if you're not having fun doing it, and you don't really love it, you're going to give up. And that's what happens to most people, actually. If you really look at the ones that ended up, being successful, unquote, in the eyes of society, and the ones that didn't, oftentimes it's the ones that are successful loved what they did so they could persevere when it got really tough. And the ones that didn't love it quit because they're sane, right? Това е нещо, което Стив Джобс казва. Ако не обичаш много това, което правиш, не се хващай. Защото 90% от хората в тази стая нищо няма да направят. 90% от вас ще се провалят като предприемачи. 90% от вас нищо няма да направят. От останалите 10%, които ще се пробват, 7 ще се провалят първите 3 години. И аз ви казах, по-вероятно е да се самоубиете в тенщета, статистически, отколкото да направите 1 милиард. Тоест, вашите шансове да се самоубиете, ако станете предприемачи, са по-големи. Какво остава? Един от вас, от цялата зала има шанс to make it big. 15 години се занимавам с тази работа, 20,
И мога да ви кажа, че си струва всяка секунда да поемеш този риск, да си този един човек. И да знаеш, че шансът ти е 1 към 99 срещу теб. Но си струва. Единствената битка, която ви пожелавам да спечелите, която за мен е най-важната, не си губете самочувствието. Няма значение парите. Никой не е направил голяма фирма, защото искал да направи пари. Всичките хора, които са направили големи фирми, са следвали някаква мечта в нещо, което вярват. Стив Джобс е искал да направи иконите на айфона така, че да искаш да ги оближиш. Хауърд Шулц е искал да направи такова кафе, че когато ти замирише да си зарежеш гаджето само на дивана. Никой от тях никога не е говорил за пари. Така че не се колебайте. Намерете само нещо, което, както той казва, толкова да ви кефи, че като реалността, като почне да ви удря с бухалката по главата, да имате сили да се изправите. И последното клипче. Here's to the crazy ones, the misfits, the rebels, the troublemakers, the round pegs in the square holes, the ones who see things differently. They're not fond of rules, and they have no respect for the status quo. You can quote them, disagree with them, glorify or vilify them, but the only thing you can't do is ignore them, because they change things. They push the human race forward. And while some may see them as the crazy ones, we see genius. Because the people who are crazy enough to think they can change the world are the ones who do. Благодаря. За въпроси, ако имате. Здравейте, имам един въпрос. Какъв е сегашният бизнес, който правите? Споменахте, че някакъв бизнес сте започнал и ми е интересно така да видя къде сте насочил. И какво стана с предишния фамилия, за който бяхте написан като основател? Аз ще ви отговоря на двата въпроса. Преди 2 години правих чипс. Произвеждахме Чил Чипс, който беше пазарният лидер на пазара на чипс с 75% пазарен дял. И един ден с един мой приятел, от който е CEO на Кока-Кола, пиехме кафе и се стреснахме един от друг. Аз не давам на моите деца да ядат чипс. Той не дава на неговите деца да пият Кока-Кола. Аз обаче харчих всяка година по 10 милиона, за да могат неговите да ядат чипс. И той харчеше по 20 милиона, за да могат моите да пият Кока-Кола. И се стреснах от себе си. Ужасих се от себе си. И си казах, че такава цена не искам да плащам за парите, които изкарвам. И решихме да се опитаме да направим нещо, което да е полезно, от което да не ни е срам. И така започнахме да правим неща от плодове и зеленчуци, които сега с чиста съвест давам на децата си да пият. Правим фрешове, плодови салати, неща от плодове и зеленчуци. Като сме си обещали, че няма да правим компромиси с здравето. Ако не успеем, затваряме фирмата. И колкото повече навлизам в тази материя, се ужасявам, защо ти може да си CEO на, цигари, на фирма, която продава цигари.
И за мен това е крайният цинизъм на корпоративния свят. Всички хора, които продават Кока-кола, знаят, че тя е вредна. И всяка година те правят презентации пред твоите шефове, които казват, че те ще си дигнат пазарния дял. Те ще дигнат, има един чудовищен термин – consumption per capita. Консумация на глава от населението. И тези хора имат за цел, те за това живеят, за да продадат повече Кока-кола на моите деца или аз да продам повече чипс на вашите. Това е за мен цинизъм. И слава Богу, че един ден се събудих и се осъзнах. И в тези фирми, поради огромната им икономическа мощ, е вкаран най-големият потенциал на нашата държава. И ако се замислите, най-кадърните български момчета и момичета, или едни от най-кадърните работят в Кока-кола. Работят в British American Tobacco. Тя ги учат на логистика, те стават перфектни логистици, тя ги учат на продажби, стават перфектни търговци, учат ги на маркетинг, стават перфектни маркетолози, за да могат да продават цигари. И аз ви гарантирам, само за секунда си представете, Кока-кола 600 човека. Едни от най-качествените български момчета и момичета работят Кока-кола. Представете си тези 600 човека от утре напуснат Кока-кола. С всичките си умения за управление, които имат. И се захванат с българското селско стопанство. Аз ви гарантирам, че тая държава след 12 месеца ще е различна. Но тези хора сега продават Кока-кола. От това исках да избягам и затова правя това, което правя в момента. Фамилия. Създадохме верига магазини. Бехме цитирани от Financial Times за най-бързо растящата верига от магазини, независима верига от магазини в Източна Европа. Изключително success story. С 50 000 $ създадохме 48 магазина. Направих една класическа грешка. От алчност вкарах партньор, който не прецених какъв е. И в резултат на това нещо те взеха фирмата. Крайният резултат беше, имах срещу себе си оферта за 16 милиона да продам фирмата, аз бях принуден да я продам за 2. Поуката ми е, много внимайте с партньори. Много внимайте с партньори. Една от най-големите грешки, които човек може да направи, ако не си прецени партньора. То важи и с брака е така. Защото ако се замислите, тя работа е същата. Като тръгнеш се жениш и заставаш пред Бог, викаш най-добрите си хора, най-добрите си приятели, мама, тати, братя, сестри и казваш, аз ще живея с теб, докато смъртта ни раздели. Какво се оказва? 72% от хората, които изрекат тая клетва пред Бог, лъжат. Защото се развеждат. Адски много приятели имам, българи, бизнесмени, само един е останал с партньор си повече от 10 години. Много трудна работа. И човек трябва много добре да се познава себе си, преди да познава партньора, за да види дали нещата стават. Благодаря много. Напред във времето още един само последен въпрос. После излизаме в почивка и надявам се ще има време за малко нетворкинг. Кой беше пръв? Окей, имаш микрофона, давай. Аз ви предлагам, понеже след този въпрос трябва да се направи почивка, ако искате, ако има някакви въпроси, ако искате тези, които искат да зададат въпросите, нека да останем, другите да почиват, за да може да поговорим 5-10 минути и ще приключим. Ако това е окей с вас, аз съм окей. Аз съм окей. Здравей. Според статистиките, които каза за бизнеса, за да правим бизнес, не трябва да сме луди. Според другите статистики, които каза за бъдещето на България, за да останем тук, ние пак трябва да сме луди. Според мен,
не трябва да гледаме статистиката, както и ти каза. Как ти виждаш България след 10 години? Много труден въпрос. Аз имах късмета първите 2 години от кариерата си да работя в екипа на Shell за стратегическо планиране, където правихме сценарии. Shell използва една методика за дългосрочно планиране, която се казва сценарио планинг, където се опитват да видят какви са опциите за възможностите за развитието на света 20 години напред. И методиката е много интересна, да не ви губя времето. Според мен България има няколко пътя, по които би могла да тръгне. Много малко от тези пътища зависят от самата България. Повечето според мен зависят от това, какво ще стане в геополитически план. Един от вариантите е Русия. Един от сценариите, който аз мисля, че не е малко вероятен, е България да се наклони повече към Русия, отколкото към Европа. Това нещо ще промени изцяло демографията. Ако това нещо стане, в България ще дойдат много имигранти, ще дойдат безарабски българи, които са може би повече българи от нас, които са по-работливи. И този сценарий не изглежда толкова черен. Този сценарий значи близки връзки с Русия, близки връзки с Турция, защото това, което руснаците се опитват да направят в момента, е да изградат втори център, който да противодейства на Европа. Това е Русия, Индия, Китай, Турция и Южна Африка. Това е един сценарий, който според мен е добър. И не е страшно да сме по-малко европейци и повече азиатци, според мен. Има и друг сценарий, който не е добър, който ние останем това, което сме. След 6-7 години, според мен, ще бъдем около 5 милиона. Ако ние не променим политиката си на тема имиграция, това ще срине българския пазар, ще стане изключително малък и тогава нашата роля и значение ще намалява. Страшният ефект от това нещо е, самолетите на Lufthansa и на British Airways ще продължат да отлитат толкова пълни, колкото отлитат сега. И при този сценарий от хората, които са тук, една много малка част ще останат в България. И при този сценарий България става една маргинална сила. Аз имах късмета преди 2 седмици да бъда на една вечеря с Шродер и Тони Блеер в Истанбул. И Шродер си беше пинал доста и си позволи да говори по-спокойно и неговите думи бяха: нека не се заблуждаваме, Европа е губещата в момента. И според него Европа има един шанс. Това е да привлече Русия и Турция на наша страна. Ако това не стане, имаме проблем. Според мен за сега сценария не е такъв. И ако гледате YouTube, което ви пуснах, казва се Different на Apple и си го пускайте поне един път на месец. Мисля, че ви помага. Успех! Благодаря.